И така, двамата състезатели да излизат на ринга. Червеният ъгъл, Детелин Петров в синият, Николай Стефанов. Тази среща ще бъде 3 минути за градски шампион. Ринг свободен. Втори рун. Come on!
втори рух. Жена нямам би, ако другите са такива като тез, да не ги закачам, да се излагам. Това е решението на Румен Пешев. Победители са и двамата боксьори. Разбирате, дами и господа, че това шоу е устроено специално за вас. Сега, дами и господа, ви предстои да наблюдавате среща между Ивайло Петров от спортен клуб Никола Колчев и Мариан Христов от спортен клуб Спартак. Със създадените ще играят в три рунда по две минути. Рик Свободен. Първи рунда. Ай, вообще, да!
Leva, leva!